Здравейте, приятели на Христов Старс и добре дошли в поредното издание на нашата рубрика Отвъд океана, където днес ще се потопим в един от най-динамичните и исторически периоди за американския спорт през тази година. Започваме нашето пътешествие директно от сърцето на американската мощ – Вашингтон, където станахме свидетели на нещо, което мнозина смятаха за невъзможно. Провеждането на автомобилно състезание по улиците около Националната алея. Гран При Freedom 250 не беше просто състезание, а истински спектакъл, посветен на 250 годишнината на САЩ, като болидите от сериите IndyCar прелитаха покрай Белия дом и Капитолия. Трасето обаче се оказа изключително коварно, като пилотите трябваше да се справят с огромни неравности по Пенсилвания авеню, които Пато Оуард описа като определящи характера на пистата. Влажността и физическото натоварване бяха на предела, а нощното шлифоване на асфалта в завой 1 и 6 подчерта колко сериозно беше предизвикателството. В тази историческа обстановка Кайл Кърквуд от Андрети Глобал демонстрира тотална доминация, водейки в 128 от общо 147 обиколки, за да завоюва втората си победа за сезона. Кърквуд сподели, че катастрофата му в предишното състезание в Маркхам е превключила нещо в него, правейки го по-решен от всякога. В същото време лидерът в шампионата Алекс Пауъл преживя истински кошмар, започвайки от пол позишън, но завършвайки едва 20 след поредица от грешки в бокса, наказание и накрая счупена връзка на окачването след контакт с стената. Това стопи преднината му в класирането на 91 точки пред Кърквуд, оставяйки вратата за титлата леко отворена при оставащи само 3 старта. Самият уикенд беше изпълнен с патриотизъм, като звездите на спорта посетиха Белия дом, където президентът Доналд Тръмп дори махна с зеления флаг за старт на състезанието. Преминавайки от пистите към футболните терени, Major League Soccer ни предложи не по-малко драма, като седмица 28 от общо 38 постави на изпитание нервите на най-големите звезди. Петър Муса от ФК Далас затвърди реномето си на най-добрия номер 9 в лигата, отбелязвайки 2 гола при зрелищната победа с 4-3 над Реал Солт Лейк, с което увеличи преднината си в борбата за златната обувка на 16 попадения. Хърватинът стана едва петият играч в историята на МЛС, вкарал поне 15 гола във всеки от първите си 3 сезона. В същото време в Майами не всичко е спокойно, тъй като Интер Майами изглежда влиза в лека криза, губейки темпо в Power Rankings, а суперзвездата Лионел Меси беше глобен от дисциплинарната комисия за непозволен контакт с лицето на противников играч по време на равенството 2-2 с Филаделфия Юнион. Въпреки това, слуховете за трансфери не спират, като името на Дейвид Алаба се свързва с преминаване в Майами, което би било поредният галактически трансфер за отбора. Невероятен обрат сътвори отборът на Нешвил, който влезе в историята с победа с 3-2 над Колумбас Крю, след като вкара 2 гола в добавеното време чрез Анди Нахар и Хани Мухтар. А в Сан Хосе станахме свидетели на любопитна сцена – бебе нахлу на терена по време на мача срещу Минесота, където Хоакин Перейра отбеляза феноменален гол с Рабона при разгрома с 5-1. Когато погледнем към бейсболните диаманти на Major League Baseball, там сезонът навлиза в своята най-гореща фаза, а младите таланти пренаписват историята. Пит Кроу Армстронг от Чикаго Къпс се превърна в истинска сензация, ставайки първият играч в историята на клуба с последователни 30 от 30 сезона, хоумрана и откраднати бази. Неговият подвиг да удари победен хоумран в понеделник и веднага след това да открие мача с нов хоумран във вторник, го постави в компанията на едва 13 играчи от 1900 година насам. В момента PCA води в анкетите за MVP на Националната лига, изпреварвайки дори еднорога Шоу Хей Отани, който обаче не забавя темпото с Баха. Отани вече има 139 хоумрана за своите първи 3 сезона с Доджърс, което е четвъртото най-добро постижение в историята след легенди като Марк Магуайър и Бейб Рут. Японецът вече се заготви за завръщане като питчер, като планира старт по време на следващата домакинска серия на Лос Анджелис. В Американската лига Йордан Алварес от Хюстън Астрос остава фаворит за MVP, водейки в лигата по среден удар и по RBI. Седмицата ни предложи и невероятни индивидуални постижения, като Кал Рали от Сиатъл Маринърс стана едва вторият кетчер в историята на своя отбор с 3 хоумрана в един матч, поразявайки Филаделфия Филис. Междувременно лигата продължава да внедрява технологията с новата ABS Challenge система за автоматично съдене на страйковете,
която вече показва интересни данни. Над 54% от оспорваните решения биват отменяни. В класирането Тампа Бей Рейс водят в Американската лига Изток с преднина пред Янките, подпомогнати от новобранеца Чандлър Симпсън, който има 16 мултихит мача след All-Star почивката. Американският футбол в НФЛ също е в центъра на вниманието, тъй като втората седмица от предсезонната подготовка донесе много яснота, но и нови интриги. В Кливланд Браунс ситуацията е нажежена, след като Дешон Уотсън беше освиркан от собствените си фенове след неубедителното представяне, докато младият Шедьор Сандърс показа хладнокръвие и прецизност. Въпреки това, треньорският щаб обяви Уотсън за титуляр за първата седмица, което предизвика вълна от дискусии. В Далас Джо Милтън трети впечатли всички със своята ракетна ръка, хвърляйки 70 ярдов пас и завършвайки с 179 ярда и 2 тъчдауна, поставяйки под въпрос мястото на Сам Хауъл като резерва. Атланта Фалкънс получиха добри новини, след като Майкъл Пеникс младши най-накрая беше допуснат до пълноценни тренировки 11 на 11 след възстановяване от контузия. Седмицата обаче беше белязана и от тежки травми. Балтимор Рейвънс загубиха своя център Дани Пинтър за целия сезон, а Алекс Райт от Кливланд също е аут с скъсан ахилес. Интересно е да се отбележи, че НФЛ одобри 5 промени в правилата за сезон 2026, включително важни актуализации в съдийството, които ще позволят коригиране на явни и очевидни грешки в реално време, както и нови настройки в правилата за динамичния киков за по-голяма безопасност. Сред новобранците Рубен Бейн младши от Тампа Бей се отличи с експлозивност, напомняща за легендарния Реджи Уайт, като буквално прегази офанзивната линия на Канзас Сити Чифс само в 6 отигравания. Не можем да завършим обзора си без да обърнем внимание на NASCAR и напрежението на овала в Лоудън, Ню Хемпшир. Райан Блейни от Тим Пенския заслужено спечели състезанието $3 301, след като доминираше в 115 обиколки и успешно премина през финалната инспекция без никакви технически забележки. Бъба Уолс завърши втори, а Джош Бери допълни почетната стълбичка. Най-голямата новина обаче е свързана с битката за плейофите – The Chase. Дени Хамлин официално се осигури първото място в схемата, докато надеждите на Рос Частейн практически приключиха след кошмарен уикенд и повреда в двигателя. Шейн Ван Гисберген остава на балона с преднина от 31 точки пред Райан Прис, което обещава драматична развръзка следващата седмица в Дейтона, където ще бъде определено последното свободно място за участие в плейофите. Състезанието в Ню Хемпшир беше усложнено и от времето, като тимовете трябваше да използват гуми за мокър терен в продължение на 40 обиколки преди слънцето да изсуши пистата. Кайл Ларсън изрази недоволство срещу Карсон Хосевар, обвинявайки го, че се е завъртял нарочно на пистата, което добави още сол в раната на и без това напрегнатото състезание. Това беше нашият мащабен обзор на една седмица, изпълнена с рекорди, скандали и исторически моменти отвъд океана. Америка се готви за своята 250-та годишнина и спортът е в самото сърце на тези празненства. Надявам се, че този детайлен поглед върху IndyCar, MLS, MLB, NFL и NASCAR ви е помогнал да разберете по-добре динамиката в американския спорт през този вълнуващ август. Останете с Христов Старс за още интересни новини и анализи. Абонирайте се за канала и ми кажете в коментарите коя от тези истории ви впечатли най-много. Дали триумфът на Кърквуд във Вашингтон, историческият сезон на Пит Кроу Армстронг или квотърбек битките в НФЛ. Аз бях вашият водещ Кристиян Христов и ви благодаря, че бяхме заедно. Абонирайте се за канала. До следващия път.